Времето е река. Поток от събития и течения, които бавно ни подминават. Всички ние сме част от него. Актьори, наблюдатели, неми свидетели. Всеки от нас е втакаван в историята. Всички ние живеем в нейната крайна спирка, на последния аванпост на времето. Знаем, че утрешния ден е обещание, а бъдещето е вечност. А миналото ни е общо. Историята. Унази, която познаваме. И унази, за която никой от нас не подозира. Седми век. Едно от столетията на великото преселение на народите. Период от човешката история, променил съдбата и живота на всички живели по това време. Това е времето, когато възниква най-старото политическо образование на европейското средновековие. Държавата на българите. Държава, оставила непреходен отпечатък в световната история. В средата на 7 век Василевсът на Византийската империя изпраща пратеничество до Стара Велика България за продължаване на договора между двете страни. Византия има нужда от нейната подкрепа, за да се справи с племената, заплашващи нейната територия. След няколко дни, пратеникът на Василевса, заедно със своя син, пристига в столицата на българите – Фанагория. Синко, зная, не ти беше лесно да усвоиш 4 варварски езика. Но едно знай от мен. От сега нататък няма да ти бъде по-леко. Прощавай, татко, но никога у дома не си говорил за варварите. От днес и ти ще трябва да си мълчиш у дома. За всичко видяно и чуто при тях. Такава е уриста на пратеника. Чужденец. Чужденец е сред чужди и свои. Колебаех се дали да избера и за теб живот подобен като на моя. Ала да си призная, място за избор няма. Всеки от нас идва на този свят с точен жребий. Виж, татко, при нас в Константинопол, къщите, дворците, църквите и стените се оттухва с хоросан. А тук всичко е от камък. Да, сине, българите са интересен народ. За нас те са варвари, но и ти сам почваш да разбираш, че те не са като другите варвари. Разбирам. Като че ли българите носят в себе си чувството за вечността. Гледат на живота с радост. Природно. Тангра! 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 Виж тези огньове. Така българите гонят злите духове и нечистите мисли. Светът, в който навлизаме, няма никаква прилика с Христовия. Велики хане, пратеник от Византийската империя иска да се яви пред вас. Ха-ха-ха, така значи. Нека се яви тогава. Влезте! Не сме станали по-млади през изтеклите години, Василий. Поздрав! Поздрав от всесветлия ми господар, император Констанс. В знак на почет и приятелство, Василевсът ти изпраща тези дарове. Влезте!
Не казвам, че за нас златото няма цена, но все пак няма цената, която вие му давате. Изведете ги. Мир и благодат ли владее Василев съд земите си? Уви, Патриция, брате. Спри! Моя стар съюзник, император Иракли, ми въздаде ромейски сан Патриций. Приех го, защото не е редно да откажеш подарен кожух, дори когато не ти е по ръста. Наричайте ме в Константинопол както щете, но тук аз съм хан на Велика България. Византия ми дължи почет. Уви, велики хане, няма мир за изстрадалата ни империя. Ославенена е цялата наша земя до Искъра. И на всичкото отгоре се светли, от юг се задава нова беда – арабите. Какво иска от мен император Констанс? Василевсът те моли и занапред, както вече толкова време, да отбиваш племената, които напират от Азия, за да не достигат те нашата северна граница. Всички племена аз не мога да спра. Ето как отблъснах аварите от запад. Те пак не ми дават мира. Аварите са зли съседи, вярно е. Но какво ни чака, ако из техния път преминат и хазарите? Тъкмо ти, велики, който освободи народа си от аварския хаган, и имаш сили да обоздаеш и новите пълчища. Няма нищо по-леко от думите, Васили. Защо Василевсът, господар на половината свят, сам не се оправи с враговете си, а? Защото не може. Аз не съм свикнал да обещавам онова, което не държа в шепа. Велики хане, къде ще се денете самите вие, ако не прогоните идващите назад в Азия? Както чувам, вие наричате и нас диваци, задето живеем различно от ромеите и си имаме друг бог. Имате ни за варвари, задето не отбирате от езикът ни. Право ли е? У нас всеки почита прославения с бойни добродетели твой народ. Василевсът ме проводи да ти напомня нашия стар договор и да го подновим. Ще почакаш да обмисля, Васили. Казах. Не знам, познаваш ли синовете ми, Васили? Когато ни навести последният път, бяха юноши, а виж ги сега, пораснаха. Жалко, че най-големият го няма, Баян. Воюва с хазарите, отвъд река Таис. Имам и още, но те са недорасли за държавни дела. На мен пък ми остана единствен. Този. Двамина загубих при войната срещу словените. Да ти кажа сега за договора, Васили. Склоних. Ще подновя договора с ромеите. Все едно, като браня своята държава, ние закриляме и вашите граници. А какви са условията ти, всесветли? Ще ми оставиш сина си за залог. На всеки баща тази мярка се чине сурова, но сурово е времето, приятелю, не аз. Василевсът има навик да използва едни народи против други. Ти ще ми бъдеш пред него застъпник, защото да удържи думата си. Ако утре Византия рече да насъска срещу Велика България някой свой нов съюзник, ще останеш и без единия си син. Приемаш или не? Нека бъде волята ти, велики. Зная, че не е редно, всесветли, и все пак заклинам те, бъди баща на детето ми. Докато договорът ни е в сила, Васили, Велизарий ще бъде един от синовете ми. Казах. Историята е не самото минало, а онова, което знаем за него. Знаем, че забравата е враг на всяко величие, но и знаем, че големия враг на забравата са големите дела. Тях забравата няма да покрие. Трябва винаги да помним, че бъдещето ще познае днешните хора и събития по написаното за тях. Синове мои, събрах ви днес, за да ви кажа моята воля. Струва ми се, че света напоследък отесня твърде много. Няма как да живеем в мир, докато сме на вратата на народите.
Настъпиха много промени. Много врагове ни заобикалят. Нашето единение е силата. Все така казвах и доказвах на българските родове, на племената български. Два са пътищата към чуждия свят. Войната и мира. За война ние готвим децата си от прохождане. Но достатъчно ли са годни нашите мъже да направят мир, съюз, договор? Искам да ми дадете думата си, че ще останете един за друг, каквото и да става. Настанаха опасни времена. То не са хазари, авари. Опасно време настъпи. Искам нещо да ви покажа. Баяне, ела насам. Дай, Овиди. Вземи този сноп пръчки и се опитай да го прекършиш. Не мога да ги чупя, татко. Утрак, ела и ти. Дай, Овиди. Вземи този сноп пръчки и се опитай да го прекършиш. И аз не мога, татко. Аспарух. Кубере, пробвай си и ти. Алцек, пристъпи. Баяне, подай ми снопа. Виждате ли, деца мои? Когато сте сами, лесно може да бъдете прекършени от всеки. Но когато сте заедно, вие ставате непобедими. Точно както в този сноп. Имаш думата ни, татко. Ще изпълним твоята воля. Мина време. Годините си казаха думата. Великият хан на българите усети, че идва краят му и отново събра синовете си. Синове мои, много вода изтече. Много уни изминаха от момента, когато ви казах какво ни очаква нас, българите, в този опасен свят, в който живеем. За съжаление, опасенията ми се сбъднаха. Видял съм какво ли не в този живот. Но сега няма една истина за всички времена. Тангра ми посочи пътя. Българите трябва да намерят нова земя. Синове мои, чуйте последната ми воля. Ти бе роден за хан Баяне. Най-тежкият жребий пада върху първия. Остани и брани до последно Фанагория. Така братята ти ще спечелят месеци, така враговете ще загубят много кръв преди да ги догонят. Ще браня до последно Фанагория. Предай ми волята и дързостта си. Ювиги. Котрак, момчето ми, ти и народа ти ще поемете към север. Предай ми волята и дързостта си, Ювиги. Кубере, ти вземи племето си и тръгни на югозапад. Алцек, ти тръгни на запад.
Разчитам на вас да изведете племената си далеко от пожарищата на Велика България. А моето племе ще поведе хан Аспарух. Но аз не съм готов за това, Ювиги. Нямам нито опит, нито знания за държавни дела. И аз не бях готов преди 30 години, но озрях от неволята на народа. Предай ми волята и дързостта си, Ювиги. Нека с хан Аспарух тръгне най-старият от рода Дул, моят брат Авидохол. Никога не съм казвал, че е леко да бъдеш хан, но това е цената, която трябва да платите, деца мои. Нека Тангра бди над вас. Така завърши жизненият си път основателя на Стара Велика България и родоначалник на величествения род Дул, великия хан Кубрат. Скоро след това синовете му започнаха да изпълняват неговия завет. Подготвяха племената за дългото и опасно пътуване. Баян остана да пази Стара Велика България, Котрак се запъти на север, Кубер на югозапад, Алцек на запад, а Аспарух пое по дългия опасен път на оцеляването с народа на стария хан Кубрат. Минаха години. Много страдания преживяха българите. Ежедневието и дългите преходи изтриха от паметта и мъката по родния край. Народа на Аспарух прекара дълго време в великия разлив на Истъра преди морето. Измират. Измира на народа ни Велизарий. Поведох ги в непосилен път. Останем ли тук, ще загинем. Седим из години из тези блата, нахвърляй от румейската граница, а Василевсът не проводи ни пратеник, ни дарове за договор. Моите българи останаха извън сметките на света. Затова ние трябва да му напомним кои сме, да го накараме да си спомни за нас. Ако навлезеш явно в земите на ромеите, това ще означава война с тях. Доскоро дума не даваше да се продума. От война ли ще се оплашат моите българи? През лятото, което идва, ще премина отвъд с дружина. Боиле, събери останалите. Боили мой, през лятото, което идва, ще премина отвъд с дружина. Това означава война, Ювиги. По своя воля ти ставаш враг на Великата империя. Да, Силите й са над нашите. Трудно ще е. така е. Но и арабите са пред Константиновия град. А войските на империята ще трябва да го защитават. Това ще ни е от помощ. Ювиги, не е ли рано да нападнем империята? До година ще е по-добре. Нашият хан право казва. Заседяхме се тука. Трябва да нападнем империята. Как ще я нападнем? Не може. Нямаме достатъчно сили. Рано Не можем още. да нападнем. Не може да нападнем. Сега е не точното може. време. Не може. Ресурси. Нямаме достатъчно сили. Няма как да стане. Рано По-добре още. до година. Тихо! Кажи оръженосецо, Ювиги, дошъл е словенин. напуснете ни. Говори, Чухме, че ще преминеш с дружината отвъд. това е моя работа. Искаме да дойдем с теб. За да подлагате засада на войската ми. Знаем се. Ако дойдем с теб, нашите няма да ти покостят. Но иначе засади ще има. Че защо вие да се връщате там, откъдето сте избягали? Не сме избягали. Прогониха ни ромеите. Там е всичко, което имаме. Добре, сега върви. Доведете пленника. Говори. Явно не умееш да говориш. Що можеш тогава? Да воювам. Явно и това не можеш. Иначе нямаше да си тука. Не се радвай. От дълго време вие сте силните изкития. В беда сме. От години арабите задържат войските ни.
в защита на Константинопол. Но тях вече ги няма. Василевсът ги отби. Така е. Сега е вашия ред. Ще ви натикаме всичките в тината. Какви ли не варвари са идвали в нашите земи. Империята само това прави. Да избива идилатите от изтока. С наша помощ, доколкото си спомням. Дойде време да поискаме истинска отплата за нашите заслуги към империята. Аз искам Мизия. Люде, преди не малко години пряко своята воля отстъпих. Пред молбите ви да останем тук. Аз търпеливо чаках времето да ви покаже колко сте били неправи. И не дочаках. Никой от вас не рече: Ювиги, сгрешихме. В какво искате да се превърнем, българи? Не такъв бе народа на Велика България. Не такива са българите днес на Котрага и Кубера. Те имат своя земя. А ние какво? Блата, тресавища. Не ви ли утеснява ънгъла, народе? Българи, днес аз за всякога преминавам голямата река. Вие имате сърца и ще последвате своя хан. И запомнете ханската ми дума. Народ без държава е обречен да изчезне. Отвъд ни чака война, но ни чака и земя. Българи, ако здраво стискаме лъковете и мечовете си, тази земя ще бъде наша завинаги. На нея ще бъдат раждани децата ни. В нея ще са гробовете ни. И нея ще завещаем на внуците си. Можем! И досега никой не може да разбере неведомата сила, превела българите от прадалечната им изпепелена родина през пространството и времето. Коя бе надеждата, която ги съхрани? Това не беше просто ново преселение, преход до следващия стан. Това беше краят на един непосилен път, белязан с много мъка. Цял един народ преминаваше границата между два свята, без да си остави мост назад. Един народ вървеше неудържимо през неизвестността към своето безсмъртие. Народе, тази пръст от стара Велика България ще остане тук. Завинаги! Кръвта на моите мъртви върни я иска. Люде, преди години великия хан Кубрат повели българите да намерят нова родина. Вие изпълнихте неговата воля. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите. И нека тези, които идват след нас и носят нашето име, да я обичат и пазят. Казах! Беше година 6189 от сътворението на света или 681 от рождението на Христа. 2 месеца по-късно императорът на Византия подписа договор с българите и се задължи да им плаща данък.